Аз съм Ангел, на 38 години, от Самоков, женен с едно дете. Каква е твоята професия? Аз съм инженер. През последните 15 години работя в София, 12 години се занимавах с изграждането на новите участъци от метрото, а през последните 3 години съм заместник-кмет на Столична община по строителството. С какво свързваш Самоков? С най-хубавото място на земята. С дом, семейство, роднини, прекрасна природа, чист въздух, спокойствие. Защо реши да се кандидатираш за кмет? Защото обичам града, искам да работя за него и смятам, че точно сега е правилният момент. Какво би променил в града ни? Искам да променя това, че няма достатъчно работа за младите. И ако има работа, тя е свързана предимно с Боровец, с туризма, който разбира се, че ни е основният поминък. Трябва във всяка една сфера, предприятия, фабрики, това, което го имаме като индустриална зона, като площи, като сгради, които са от преди прехода, да има работа и да има фирми, които дават възможност на младите да направят кариерно развитие в града. Липсата на тези условия е основната причина младите хора, отивайки да учат в София или в чужбина или на друго място в България, да не се връщат и да работят тук, да си създават семействата тук и да си отглеждат децата. А какво би запазил? Със сигурност бих запазил отношението към природата, към културата. В градът ни има много хубави неща и сега. Много неща могат да бъдат запазени, но има и много, които могат и трябва да бъдат променени. Какво би възродил? Може би спорта и по-точно спорта за младите. Самоков е давал много големи спортисти, но дори да не станеш професионален спортист, спорта възпитава изключително много и към отношението към живота, към професията. Искам навсякъде да има условия за спорт, независимо какъв, летен, зимен, имаме традиции във всичките. Какво смяташ, че би върнало младите хора в Самоков? Има много неща, които са ни даденост от Господ. Това са несъмнено природата, местоположението, планината, Боровец, Мальовица, минералния извор Белчин бани. Просто виждате, че в почивни дни 2-милионна София половината население тръгва към нашия роден край. И това е показателно, че всъщност тук условията за живот са прекрасни. Чистия въздух, който имаме възможност да дишаме. Има много хубави неща в града. Трябва да се поработи малко като инфраструктура, ВиК, да се създадат повече работни места на младите, така че да стоят и да работят в нашия град. И така градът ни, колкото нескромно да звучи, ще стане най-прекрасното място за живот в България.